Здравейте, правим един про паркур Семи и може да видите началото на клипа в нейния епизод, защото аз умрях като нормален. Не че не умрях, а просто спрях клипа. Не знам защо. Спрях го и след това просто спрях вместо да продължа. Аз съм точно във врата ти. Аз веднъж... ти не си човек. Виж сега. Виж сега. Ти не си човек, виж сега. Не ме стигна, не скочих силно, за да... Да, тя бронята ти се запазва. Бронята ти се запазва. Айде стига, бе. Мултиплеер мастер. Така. Изчакай ме. Къде? Я ме изчакай. Това там трябва да избереш един от вратите. Една от вратите са верни, другите са грешни. Добре, сега съм надъхан. Много съм надъхан. Аре. Не! Айде. Как искам да дойда при теб? Леко. Сега съм надъхан. Виж сега са. Бам. Го направи. Бам. Леко. Що плаша в лава? Какъв е въпросът? Чакай. Чакай, какъв е въпросът? Чакай. Bear level again. Кой level? Трети. Чакай да се сетна на спаун поинт. Лягай! Ма легни! Не става така! Легни просто е! Не искам да ме връща 5000 години на по-назад. Добре. Ох, лекичко. Това е тук тия фенсове. Спри да гориш. Как го спираш? Това е много гадно. Как го спираш? Как спираш огъня? Как спираш огъня? Аз бъгнах левел. Добре, хора, ще се върнем след малко. Добре, хора, върнахме се. Просто имахме технически проблем. Аз скачам направо от едното блокче на друго. Можеш и да направиш и друг начин, виж. Обърни се. Не бе! Просто се видиш на клипа, какво съм направил. Чай си изчакваме, че аз съм точно за теб. Това е най-гадното. Има едно много гадно. Тук трябва да си шифнала. Що, тук има дупка? Ох. Стига, човек. Я ми изчакай на вис.
То почти сме до спаунпойнта. Почти сме до спаунпойнта. Така че... Иначе този паркур се минава много бързо. Просто трябва да си мастер. Ма ти да не се изпити. Чакай ме да е! Виж как бърза. Ти си тука. Лаган. Тук има много лаган. Лагай. Ето тук спирай са огъня. Спирай. Че аз нещо не мога да спирам. What? Мали на кой съм чек да скоча. Аз. Това правя. Остана? Оп. Я ти мини пред мен. Това е тук много гадно. Това моля се мине. Браво, Господ. Леко. Давай. То огън тук ме дразни. Како е ми? Ела да изгасиш огъня. Виж до къде трябва да стигнем. Там горе. Там горе. После... Ще видиш. После има една гадна част с едни кактуси. Ма после трябва да пусна монстрите, защото има едно място, къде трябва да се пуснат монстрите. Давай. Така. То Сон Сант много ме дразни, защото ме забави. Леко. Така. Финал левел. Виж какво пише на табелката. Финал левел. Клипа ще стане по-кратък, бе. Ето, финал левел. Аз вече 7 минути снимам. В описанието ще има линк. И да, хора, който иска може да види първата част от клипа, защото аз без да искам да спрях клипа. И да. Да ти кажа ли как? Сега ще ти кажа. Да спра да горя. Спри! Духай! Добре. Значи. Скок и shift. Скок. Не точно така, но... Скок и shift. И се обикаляш около кактуса. Мъдър. Аз почти го минах. Чакай малко. Хил, че съм на 4 сърца. Просто щупи кактусите, ако искаш. За фенсовете е лесно.
Сега наблюдаваме. И хора, аз пускам клипа и... Аллаху Акбар! Тук сега, ако не успееш... Тук това трябва да ти е лесно, изи пизи. И ти си по-високо от мен. Не! Аре, стига, ти не си човек! Стига, бе! Не! Добре. Поне имам ауто джъмп, че ми го скочи. Не! Хора, усещам, че ще направя някакъв клип, само някакви части. Стига, паре! Усещам, че ще има, като съберем 100 съба, някакъв клип. Така, просто фън части. И най-много части ще има от това. Ти питаш ли мене? Тук да бех го направили нещо по-хубаво. Да бе, огън! Как мога да сложат огън? Не бяха сложили вода. Трябва ти да идеш и да го загасиш. Добре, чакай малко, ще го мина на огън. Аз съм Господ! Минах го през огъня и изкочих на блокчето. Спри да гориш! Чакай! Скачай! Скачай! Ако искаш, ще чакай. Как ще паднеш високо? Добре, аз се чакам. Добре, тук това как мога го направят да не добавят един пост-тъп блок? Как може такова нещо? Не са добавили едно блокче и аз за това блокче не можах да скоча и не можах да мина. Виж го, бе! Виж го, защо не скачаш? После да видиш на клипа как рейджнах. Виж го, бе! Абе, човек! Научи се, че блоковете се прескачат, а не се пада между блоковете. Ето, виж го, бе! Виж го, бе! Още първото не мога да скочи. Виж го, бе! Чай са. Стига толкова. Викане да се средоточим. Паркур мастера идва тук да ви каже, че е пълен буклук. Добре, хора, и ще се върнем след малко. Не може да ви покажа най-интересна част. Обаче тя вече ми. Аллаху Акбар! Давай ти. То огън тук пак е пуснат. Ще стоиме. Леко! Моля ти се, ако вярваш в Господ, той ще направи чудеса. Yes! Ето го това блокче тук. Добре. Тук трябва да ги пусна, обаче няма, защото ще почнем да рейджваме като ненормални. Така, thank you have to play in the map this. Pro Parkour 2 soon. Да. Коя?
Койо? Края на табелката. Добре, този мап го издадох още кога. Този мап го издадоха на 5 май и пише, че ще има Parkour Pro 2. Да, хора, ще се върне като тя дойде при мене. И здравейте, хора. Давай! Трябва да се върнеш и да отвориш всичките врати. Тогава чупиш вратите. Чупи тази за теб. Да, хора, това ще е за този мап и очакваме скоро да направят Pro Parkour 2. Ако... Какво викаш? И хора, ако искате още клипове с Еми или пък някакви такива минигеймс, PvP, паркур, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате и за двамата. Ето ела просто! Клипа само за единия Pleasure Plate. Да, ама скоро те го пуснаха този мап в май, сега е август. Абонирайте се. Чао, хора!